Вилмат е компания, създадена преди 32 години. Работим в областта на електроинсталациите, системите за сигурност и BMS. Последните години компанията отбеляза много сериозно развитие в областта на енергийната ефективност, сградната автоматизация и мониторинг на електрозахранването. Активно работим с Siemens в областта на сградните технологии в последните 10 години. Кампус 90 е най-новият проект на фирма Вилмат, в който се използва системата за сградна автоматизация на Siemens Desigo CC. Сградата е построена и оборудвана с всички най-нови технологии, като основна задача на инвеститора е осигуряване на комфорт и безопасност за бъдещите потребители. Тя съчетава в себе си модерно общежитие за студенти, луксозен хотел, магазини и ресторант, конферентни зали и фитнес. На последните етажи е разположен луксозен хотел, от стаята на който се открива невероятна гледка към Варненския залив. Кампус 90 е оборудван с централа за детекция на изгорелите газове, спринклерна система, пожароизвестяване, озвучаване и оповестяване, видеонаблюдение и контрол на достъп. Всички тези системи са интегрирани в софтуера за сградна автоматизация на Siemens Desigo CC и се управляват, контролират и наблюдават от централната операторска станция. Невидимият фактор с огромно значение за преживяването на гостите, репутацията на хотела и успешното развитие на бизнеса като цяло е сигурността във всичките измерения. Това включва пожарна безопасност, контрол на достъп, здравна и санитарна сигурност. В момента фокусът на пазара е силно насочен към енергийната ефективност и системите за пожароизвестяване и сигурност. Съответно, най-много запитвания имаме за системи за сграден мениджмънт и за интеграция на сградните системи. Всъщност пожароизвестяването е един от топ продуктите ни. В нашите предложения решенията на Siemens са винаги на първо място. Едно от най-интелигентните и доказано ефективни решения за пожаробезопасност на хотели в световен мащаб е системата за пожароизвестяване Cerberus Pro. Тя различава видовете дим, като по този начин изключва фалшиви сработвания и гарантира надежно откриване на реални опасности. Осигурява бърза и безопасна поетапна евакуация по стаи и етажи чрез акустична и светлинна сигнализация. Автоматизираната система за сграден мениджмънт на Siemens помага за оптимизирането на използване на енергия. Чрез непрекъснат мониторинг и получаване на данни от свързаните системи, тя може да адаптира работата на оборудването и инфраструктурата така, че да ги направи възможно най-ефективни. Чрез BMS системата ще се предвижда по-добре бъдещата консумация на енергия по сезон или по период. Това очаквано ще доведе до намаляване на разходите и дейностите по поддръжка. Системата дава възможност за откриване на потенциални инциденти още преди да са се случили, за да се предотвратят преди да са станали повод за нарушаване на комфорта. Ние имаме много референции, както от клиентите ни, така и наблюдения от поддръжката, която осъществяваме през годините. Считаме, че всички инвестиции са оправдани и очакванията са удовлетворени.